Ей, Жорка, брат, днеска една кола не дойде на този шибания паркинг, значи. Не е Мерседес. На биричката. Ето е, живеят ли. Часа път на опън ще разказа и аз всички бедят дялък, стата ми дроп книга. Шефче, ще извиняй само, ако може да премести колата, защото тук е паркинг за инвалиди. Ти не виждаш, че кутам ме. Заповярайте, господине. О, тези домати български са най-добрите от Турция. Разтайте си какви са? Хубави? Гърция първо качество. И копара кафе. България. С нощи ми го докараха от Гърция. Оставите я справа. Дай да ти предам едно парфюмче. Дай тук с тези своите парфюмче. Дядо Коста, братне. Аз ти само не съм от тълче. Пенсията ли взимаш? 10 години ми остава до пенсия, майка му стара. Малкия, какво правиш? Ти къв искаш да станеш като профи? Къв крадец е, ти в парламента искаш да влезеш. Крадец. Сега ще закарам в едно купче. Вчера с моите приятели долу. Бих ми седнал това випа. Къде го моят приятел. Аз ще седнем, се забавляваме. Аре, са ми отпияни, бе. Ай да минае, бе. Коста, днеска хлопци не искаш ли? Не, обърках се. Тяка тебе доктори, други Къде са с баница? Къде да затвориш нормални разлика и с мамка? Здравейте, приятели! Искам да ви благодаря за това, че сте с нас в нашата кауза. А на Мариан искам да кажа, че докрай ще бъдем с него. Мариане! Сесве! Как е идея,